И здравейте, хора! В този клип ще снимаме новата поредица на Майнкрафт! Новата поредица на Майнкрафт! Новата поредица на Майнкрафт. И сега Майнкрафт. Това ще играем. Майнкрафт. Ето това. И напред. И тук. И бум. Гледам да не качвам много големи клипове, защото трудно се качват. Например, 10 минути, 6, 8, 5, 12, такива. Не по-големи. Просто трудно се качват. И ние бяхме в този сървър, който е най-якия, най-най-най-якия, най-най-най-якия. Ето аз чувам зомбита, понеже съм с слушалки. Да ходим навънка или да стоим тук като женички. Не знам, по-добре навънка. То почти се е такова. Не, слънцето залязва. Давай, прибираме се. Аз мислех, че изгрява. Я чак. Но той май изгрява. Не знам, аз влизам в къщата. Ми си стоя като женичка в ъгълчето. Е, така се вижда по-добре май. Да, и при мен се вижда малко по-добре. О, хора, аз чувам зомбита. Това е гадно. Ще стои като женичко. О, май фак. О, шит. Няма да го защита. Фак! Махай се. Селянин такъв, затвори смотаната врата. Или аз да хода? О, не. Отивам си тук. Дай да стои тук по-добре. Мисля, че сме на нормал. Я дай да видим. Нормал, да. Кой ли знае колко? Бъгъл ми е компютър и затова се чудя дали ще мога да ги убия. Дай да се пробвам. О, не, той е пред вратата. Е, така се отбраняваме.
О май гад. О. Това зомби е доста гадно. Оф, дай да се включим на Peaceful. Така е по-добре. И съм доста по-спокоен. Давай малко натам. Да си слезнем от къщата. Те как не са успяли да влезнат? Ще да печатам. И хора, мисля това е за този клип. Макар че нищо почти не показах. И чао! Дайте един зъб нагоре, коментирайте. И чао!